Сега ще играем на нещо. Аз съм Шандърс БГ и сега тук се катерим. Ето това е парка. Но тъпо, нали? Само малко може да стане скучно. What the fuck? Аз не мога да се стиля, бе. Опаланка. Оп, оп, оп. Сега хора ще се полеем малко. Оп, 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 оп. Да, ако виждате такова, косата ми е такава, защото аз съм луд. Да, гледайте на Симо да БГ, шибаните грозни клипове. Коментари. Да, и където ни за нищо не стават. И само деца легави. И колко време не съм преживяло. Да, хора. И сега може да има тук някакъв скок. Тук скоче. Сега да се спуснем ли така? Той пари. Сега да правим малко гимнастика и спирам клипа. И хора, това ще бъде след малко от нас. Ще вижте так, слагате се така краката и започвате так и се бутате. Хора, казани клипа това. Хора, след малко това ще бъде... Ето на хора на това страшното. Извините, че не го казах. И ще спра клипа. Когато той сам се спре. Ще го правим 20. И хора, 15. И това от мен, хора, и чао.